Над 20 годишна е производствената история на фирма JLP град Бургас. Началото е поставено през 1991 година със създаването на първия за фирмата цех за хлебопроизводство в град Поморие и заедно с него и първия фирмен магазин. Днес JLP разполага с 4 хлебозавода и 4 фирмени магазина пекарни Зия. Много са и отличията през годините. През 2001 година JLP е оценена от Бургаската търговско-промишлена палата като най-добре работеща фирма в хранително-вкусовата промишленост в регион Бургас. Фирмата печели златни медали от специализираното изложение Булпек през 1998, 2000 и 2003 година. Като през цялото време сме залагали на това да можем да сме близко до традиционните продукти. Никога не правим компромиси с качеството, а в същия момент искаме да предлагаме и да създаваме нещо ново. При подбора на техниките, на технологиите и на машините винаги сме се опитвали да имаме възможност да сме гъвкави, да създаваме нови асортименти, да произвеждаме такива. През 2006 година така е следващия важен етап, в който ние се обучавахме и в който ние започнахме въвеждане на нашата информационна бизнес система от клас ERP. Самият подбор на системата беше много интересен. Влязахме така в едни чужди води, сблъскахме се с много предизвикателства и си давам сметка, че без въвеждането на тази система ние нямаше да имаме възможност да управляваме качеството на такъв голям асортимент артикули, като цяло производството с изходни суровини, с технологични маршрути, с такива сложни рецептури. Системата ни дава възможност да сме много гъвкави и да работим напред. Стремим се да използваме суровини с високо качество. Работим с брашно, което е масово за пазара тип 500. Но също така работим и с брашно високо белтъчно, което ни позволява да правим по-луксозни изделия. Това ни позволява да имаме едно постоянно качество и един много добър продукт. Използваме както традиционно български технологии, примерно при производството на баници и на мелинки, класически технологии, както и при белия хляб, така използваме много новаторски технологии за по-специалните ни видове хляб, ръжено-пшенични, които имаме, също така за круасаните, за даниш бутирките. Голямото количество на произвеждани продукти, които имаме ние, изисква и много добра квалификация на самите кадри, които го правят. Успели сме да си намерим работници, които са достатъчно отговорни, възприемчиви са, добре сме ги обучили, така че те с годините все по-добре и по-добре успяват да влагат тези технологии. Дори когато им внедряваме нов продукт, те вече са на 50% наясно с тази технология и им трябва много малко, за да я усвоят на цяло. Тъй като производството не е съсредоточено на едно място, а производствените ни бази се намират в 4 града в страната, това прави управлението на самото производство и разпределението на заявките изключително сложно. Затова чрез специализиран софтуер заявките, които пристигат в офиса и се записват от диспетчера на едно единствено работно място, след това благодарение на този софтуер в рамките на 10 минути се трансформират в производствени планове. Това става много бързо. След това всеки от управителите на производствените обекти трансформира всеки един производствен план в технологични карти или така да го наречем производствени задания. Във всяко едно задание за производство е описана рецептурата на конкретната партида, бройката, срока на годност и
всеки един работен център, през който тя минава. Тоест, това е технологичният маршрут на производствената партида. Като започнем от дозирането на суровините и тяхната подготовка, през замесването, ферментациите, оформянето, окончателната ферментация, изпичане или замразяване, зависи от това какъв тип асортимент произвеждаме. Най-голямото предизвикателство в работа ми е да отговоря на непрекъснато нарастващи изисквания на клиентите за високо качество и много ниска цена. Там компромисът е най-труден. Иначе в чисто технологичната работа, в аспекта на майсторската работа като майстор-хлебар, така нещата, които най-малко зная, са ми най-голямото предизвикателство. Ако трябва, примерно, да направя нов вид хляб за конкретен клиент, това е лесно, защото ние през тия 20 години сме направили така доста голяма гама от хлебни изделия и смея да кажа, че сме добри специалисти в това, в правенето на хляб. Но, примерно, ако трябва да навляза в дебрите на сладкарството, там за мен е голямо предизвикателство вече, защото това за нас е нова технология, ново море от технологии. Ние разполагаме с 4 пекарни. 3 от тях се намират в град Бургас. Едната е в комплекс Изгрев, другата е в комплекс Славейков и третата е до новия свободен университет в град Бургас. Четвъртата пекарна е в централната част на град Поморие. Всички те разполагат с търговска площ. На място се изпичат закуски, също така се предлагат и няколко различни видове хлябове. Нещата, на които ние най-много държим, това са хигиената, качеството на нашите изделия и самото обслужване. За всеки един клиент да бъде отделено специално внимание, така че и той самия да се чувства поласкан и специален. Разполагаме с над 200 артикула, но в нашите пекарни сме се ограничили до около 70 броя закуски. Имаме много видове круасани, бутерки, няколко вида баници с различни плънки, сладки, солени. Хлябовете ни имаме бели, диетични хлябове. Отново сме се опитали така да задоволим всяко желание. Най-новата ни насока, това е към сандвичите, към здравословното хранене на хората. Студени сандвичи предлагаме. Нашия екип от майстори са изключителни професионалисти. Те влагат много усилия в изработката на всички видове закуски и хлябове, а също така предлагаме и различни видове погачи. Те съсредоточават своите усилия в изработката и на различни декоративни хлебни елементи, дори и скулптури от тесто. Нашата мисия е да произвеждаме за хората здравословни продукти по такъв традиционен начин с съвременни технологии. Там виждаме и посоката за развитие. Мисля, че така за близко и за по-далечно бъдеще създаването и развитието на търговските ни обекти на пекарна Зия ще ни даде възможност там още много да се разширим в такава посока. Създаване на нови продукти, развитие на някои от старите, надграждане на това, което до тук сме постигнали, предлагане на още по-голям асортимент, навлизане така в сферите на сладкарството, където имаме първи стъпки за нас, нещо много интересно. И вяра в хората, които участват и работят в нашия екип. Продуктите на фирма JLP днес заслужено се радват на лидерска позиция на хлебопроизводствения пазар у нас. Може би заради съхраняване на традиционните рецептури, внасяне на иновативни технологии,
поддържане на постоянно високо качество на продуктите, инвестиране в модерно оборудване и квалифициран, мотивиран персонал, разумно и адекватно ръководство или заради всичко това. Фирма JLP град Бургас – едно успешно производство.